Хайде, Караджов, от кога те чакам? Инес, не съм идвал тук и нямаш как да те открия. Така е, знаеш, че при нас могат да дойдат само хора с наистина огромно желание. Затова те поканих да ти покажа нашата специализирана галерия в сектор кухня. Разкажи ни малко повече. Знаеш, има място, което събира семейства и създава спомени, кара ни да се чувстваме уютно. И това е кухнята. Всички мои клиентки много държат на дребните детайли в кухнята. А пък ние може да отговорим на всеки каприз. Разкажи ми малко повече за мивките. Предлагаме модели от композитен материал, от неръждаема стомана, разбира се от АЛПК, в различни размери. Бордови, на които се слагат върху плод, с завграждане, с единичен плод, с двоен плод, едно корито, две корита, ъглови модели, наистина всичко. Моля ти се, разкажи ми за тази гора от смесители. Развиваме модели в същите серии на кухненските мивки, както и съвсем различни и самостоятелни, но са подредени по този начин, за да може да се види един до друг различните им функционалности, различния дизайн и да се избере наистина това, което се търси. Аз, ако трябва да съм откровен, не искам да влизам с жена си тук, за да избираме. Това ще бъде часове наред. Но пък има къде в България да го види. При смесителите имаме модели, които са с изтеглящ душ и с допълнителна слушалка, например. Аз лично вкъщи ползвам точно такъв. Добре, а този страхотен цвят? Предлагаме различни цветови гами. Това е розово злато, но имаме и в златно, черно, хромирано. Каквото наистина се търси, ние ще го имаме. Ето на това му казвам аз избор. Искам да ви споделя колко съм впечатлен от аксесуарите за мивки. Кухненските аксесуари наистина са важна част за всяка една домакиня. И като заговорихме за аксесуари, знам, че ти трябва нещо за обекта, което наистина е много практично. Ела да ти го дам. Това е кухненска мелачка, за която знам, че твоята клиентка мечтае. Но наистина много хора не знаят изобщо, че съществува. Монтира се отдолу под мивката и всичките отпадъци, изхвърлени в самата мивка, минават през машината, смилат се и отиват в канализацията. Даже има клапан против миризми. Наистина са много удобни и практични вследствие на експлоатация. Инес, ако мога да взема тази, защото наистина бързам за обекта, ще съм ти много благодарен. Само защото си ти. Добре, взимам я. Много ти благодаря за презентацията, а с вас ще се видим след малко.